Зайо, байо, гледай тук. Зайковците. Мамо, не гледаме зайковците. О, как тичат! Ох, я ще един дебел зайо. Тича. Тича, ще тя тича. О, какви хубави... О, какъв е голям този зайо. О, какъв е хубав. Не мога да фана никакъв, бе. Не мога да фана едно зайче. Але там отвори от той, бе! От коя? Тука ли, бе? А там при рижата зайка! Ама не те бягат надалеч. Само те избяга! Бягат, колко надалеч да избягат. Баба гони зайци. Да. Какво прави баба, мамо? Гони зайци? Его зайче, малко зайче. Оле, виж, малко зайче, баба. Оля, колко е маничко. Виж го, Рита. О, зайо. Кидай го, мили го. Мили, баба, Мили зайо. Ой, зайо. Мили зайо. Нико ли, баба? Да, его зайко. О, зайо, байо. Какво правиш ти? А? Да. Да, зайо. Дати да внесе да видиш другите в клетката колко са много. Няма да избягат, не бой се. Гледай ги. Оле, виж колко много зайчета. Ей ги, бабо, ей ги. Ей ги, виж къде. Ей ги. И майка им тук. И майка им. Майка им. Мамо. Дай тук има нещо, колко друга има. Не гледаш. И аз при зайците. Ето, виж. Оле, виж ги колко са много. Ау, че са хубави. Къде е мама зайка? Много ли са, ма, баба? А? Да. Колко много зайковци. Иска да го вари ли, ма, баба? А? Той майката ли, бабо? Да, той майката на зайче. Говори ли си, бе? Да. Губи се направо на вкара тук. Ядат ли зайците? Ядат? Мама, да. На шкафчета има едно бяло с... Пусти я, бе, Генчо, те няма са отцапат от тук сухо. Някъде. И зайчета какво правят? Иди там при тях, майка и да я снима. Майка и да я снима, за малко зайците. Те ядат, да, ядат. Виж какви са хубави белички. С големи ушета. Къде има там? Да. Ти мама зайка. Като на зоологическа градина си, мамо. Ей, зайче! Виж го, он зайо как се изправил и си вирнал ушетата. Леко, мамо, да не се спънеш. Аз като ти кажа леко, някога не вижда. Зайо! Его един зайо за тебе, виж го, черен. За тебе има един заяк. Его покрай тебе, ето го. За тебе, Надя. До кръчетата ти, мама, има заяк. Я съм обажда. Няма, те ядат тези зайци. Его, да. Ама много зайци, мама. Малко зайци. Мама, да, мама зайка. Мама, да. Какво после? Да. Мама зайка, мама баба. Ей, Ей, зайо! Ела. го едно манинко, баба. Его, виж, едно малко зайченце, като тебе малко. Тича. Там, баба, оп, виж там, баба, има и на голямо. Мама, да. Луда стана с тези зайци отляво, отдясно. Его още един. Ето, баба, я, къде е зайче? Къде е зайо, байо? Зайо, байо. Оле, колко много зайовци. Какви са хубави. Ядат. Ай. Бяга. То зайо какво прави? То с големи... яде? Да, яде от той, да, той неговата манджа. Той неговото яде. Виж там, бабо, колко много има. Да не смачкам някой зайк. Виж там, бабо, колко много има. Айде да ти найдем, мамо, многото зайци. Пият водичка. Зайчета пият водичка.